Yes! Фейрплей. Пенелов. Отново той. За малко поредния автогол. Пенелов дали ще спре? Късно е вече. И гол! Тони Биволарски. Резултатът е намален. Играчите подсказват, че е 4 на 3. Дали е така? Малинов минава, удари. Не, по-скоро пас. Това май беше пас. Карата просто не успя да разгаде паса. Кардашев безпогрешен. Отново грешка на Дилметран и наказана от Боца. Този път Тони успява да проникне. Много трудна позиция на Бута Луков. Грешка след грешка след грешка. Но Дилметран не успя да се възползват. А религиозните винаги са на 100%. Кардашев. Преминава през Луков. Пас. И Карата този път не успява да забие топката във вратата. Шерифа към Биволарски. Биволарски към Луков. Луков към Шерифа. Не минава топката. Къч. Извеждаш пас. Върната топката с глава на вратаря. Майстрото към Биво... не стига топката отново до него. Много е хлъзгава за бразилските отбори топката днес. Малинов финтове. После гардиране, обичайно. Пада за фаул и му е даден. Смей се Малинов. Потърси го, намери го. Карата. Левия крак на Карата. Макар че се опита да направи нещо красиво. Здравко Давчев отново не пропуска топката да влезе. Дали сега ще успее? Не, Биволарския защит. Публиката полудява в лицето на Морат. А Боца извършват смяна. Тактическа или психическа. Делегата не пуска Иво да влезе. Технично. Караколев с много докосвания. Шерифа не нацелва топката. Той не е останалите от отбора. И той е длъжен да пробва.
Кардата към Карата, Карата удари. Кардашев отново стопката. Пас прострелен към Малинов, но Малинов не успя да се усети. Високо, високо. Играй. Тъч. Наставника дали ще даде някое друго наставление? Давчев с биволско спокойствие. Изритана топка. Пенелов този път е взе. Биволарски. Ала, корнер. Добра намеса на Давчев отново. Това момче пази по-добре за Боца и Религия, отколкото за всеки друг от своите отбори. Явно е добре мотивиран от старшия в тима, капитана, президента, стратега на тима Малинов. Пореден крачол за Биволара. И поредна неотиграна топка. Таблов към Пенелов. Не беше удар, това беше пас. Играем. Мети. Попадийски. Дълъг пас към Малинов. Малинов не успя да свали за Карата. Не има авантаж. Сам си, имаш ли дясно? Подадат паса си, гледайте хората. Трима и гол. Браво, бе, вратарче! Иди надясно. Оп, виж сега! Виж бързо! Але, виж! Можем да върни! Ясно! Върни на тук! Так, отзад ми так! Оп! Дали ще търси Крачова? Потърси Луков. Биволарски седи сам и чака в позиция, но... Шерифа спира топката. Удари! Гол! Отново Биволарски. Става все по-интересен този двубой. Дълга топка. Луков. Пенелов към Биволарски. Към Пенелов.
Не достига топката. Кардашев е фаулиран. Той не закъсня този път. Мо се козга, бе, нещо не ми се козга, бе! Стига ти от отдели си изпуска. Дай си, иду виж. Много добър пас този път на Луков. Първият му в матча. Бота разиграват. Търсят паса. Може би ще има удар. Но вратаря на Димитран спася веднага грешка. Каданса има проблеми с коляното от вчерашните два матча, които е изиграл. Мяната. Ще има медицинска помощ за топ реализатора на Димитран Луков, който се мисли, че вълшебният спрей може да реши всички проблеми. Биволарски подава към вратаря. Пак получава топката. Като движение може би не е. Загубена топка и после пак се Луков успява да спре топката. Попадийски отне. Биволарски пак. Грешен пас. Там има хора, Тони! И так, с другия! Аз така. Още един! Кардашев отне. Финтове. Неуспешни. Иго е там! Замотаха диометралните. Браво, бе, момче! Иво! Хората, бързо! Иво! Ой, дай ми ти, мана! Добре, съкарайте, добре, дай. Ту чакай, бе, колко време да се върна? Добра намеса на Кардашев. Но това не спря атаката с Диометрани. Луков отново не е готов. Отвори вратата да си ходи направо Луков. Малинов минава като през малки гари и само на места на Шерифа, който арестува топката. Попречи на гола. Попадийски може би ще играе с топката. Не, Кардашев. Момчета, не сме готови, бе! Аре, не мой тая, бе. Момчета, не сме готови! Колко енергийни сте. Опа, Рус! Браво! Руска! Не бързай! Иво! Луков отнема. Дали Луков ще даде последните сили?
Удар се Всеки път няма да тичам по 100 км, защото ти я даш първия път. Браво, бе, Тача. После аз съм виновен, май, не е било майката. Ляв е свободен. Иво, виж. Хайде! Чакай! Залъжка на друг! Ето му, кара! Удар, бе! Браво, бе! Президента на Дилометран поощрява единствено и само вратаря си. Но сега няма браво вратарче, защото Малинов прониза вратата след рикошет. Айде, има още много време. Дано да не си прав. Чакай, ма. Давчев на мястото си. Ще има ли опит за преминаване? Има. Дилометран го заловиха. Финтово движение. Идва ръка. Пенел се опита да направи крачол. Лош пас. Кардашев взе. Топката мина до Караколев. Сега до Росен. Кардашев. Обърнем ставим кучи, обърнем се! Дай! Добре, добре. 7 минути остават до края. Мина! Обърни се! Кара! Ей, това! То не успява да отиграе тази трудна топка. Колко да чакаме, човек? Колко да бързо? Много време от тета. Чакаме да пишем. Ай, двама са мъж. Как да ви е дал назад? Кара, дай да обучина пред вратаря, бе. Дай да го дръпнеш, бе. Ей, това! Идва. Никто не се отказвай! Браво! Грей! Спускай! Сам! Мина! Сам! Сам, бе! Тони, вижте, бе! Тони, бе! Стъча, с него, Тони! Дай, дай! Браво, вратарче! Нямаше този път подвикване от президента. Пенел се опитва с две, но Биволарски отново е в атака. Дилометран с 4 на 2. Луков се забавя и връща останалите в защита. Табов с опит за удар. Пенелов към Луков. Луков! И за малко да има изравнителен гол. Пенелов на точното място в точния момент. Браво и на Луков за паса. Колко има хил? Удар, опасна топка. Таблов. За малко да изгреши. Идват. Той задържа отново, задържа. Биволарски ще загуби на най-правилното място. Единствено на местата на вратаря успява да предотврати нещо по. Хората! Оставление от Джей. Карата седи сам на задна града.
бързай, чакай. Тук Кара. Направиш център. Айде хората, отзад още един, отзад още един, отзад още един. Тук тръгна. Малинов, Попадийски се свалят. Топката. Попадийски минава. Караколев и аут! Ай си бе! Моя. Сам! Кардашев. Айде задния! Момчета, айде! Дидо виж. Да, висок, айде, да, висок. Добра намеса на Давчев. Кардашев и Караколев. Второ се ни спуска. Хора, Кара предния! Стани го! Добър пас към Тони. Далече си пусна топката. И опита на Малинов отнема. Ляво. Един без човек, Тоша! Попадийски удари аут. По-бързо да се ориентираме и хората. Предния дясно, Рос! Дяс! Високо. Ляво, Иво. Сам! Няма нищо. Брой, няма нищо. Не е влязъл. Назад. Откъдето се би топката, не откъдето излезе втория път. Искайте. Опа, иде! Кървате. Караколев за малко да отнеме. Пореден читал в мокрото време. Връщаме всички. Кара! Ай, се спир, бе, майна! Чукай само, един се опитва да спир. Аз става пропуснах, аз чак да изпира. Ляво зад ни паса. Е, там, ви! Хората, центъра! Ти остана. Тонио няма подаване. Аут! Убийствено подаване. Няма време. Много добро извеждащо. И само Попадийски успява да реагира. Пак са втора. Тук точно. Караколев, Карташев и Пенелов няма. Идва, Рос, отуча. Идва, бак, съка. Идва!
Айде, двама сте. Нака, влизай! Влизай, Нака! Айде, няма нищо. Дай малко назад, Дидо. Дай малко назад, дай малко назад. Абе, защо бе? Пенелов топката. Задържа. И последния съдийски сигнал.